Здравейте, колеги, Чайка. Тристаен, трети от 5, големия хол, кухненския бокс. Тук е отворена вратичка към едната спалня. Иначе входа на въпросната спалня е от към коридора. Ето я. Югозападно изложение, северо-исток, баня, тоалет, отгоре сменени комуникации, отново влизаме в хола. Малко коридорче, където е килера. Знаете и колко са големи тези килери. И още една спалня. Чайка, добрите стари квадрати. До стадион тича. Блок 1. Благодаря ви.